Аз ще бъда с кринолин. Имаме смущаващи новини, чувам от нашата модна икона тук. Те и двете са ми в дясно, но от по-близко стоящата. Да. Която доста сме тук на масата. Скоро ще се избухне много жестоко. Материализираш ли по този начин, по който ми показва? Да. Скандал ще предизвика. Ще трябва, колеги, да изключим 2-3 прожектора, защото ще е много бляскаво. Така, да продължим все пак с това, което сме планирали. Както казва в Англия, stay tuned или не смените канала, за да видите модните превъплъщения на Дарин Ангев. Но междувременно, приятели, вие знаете ли, уважаеми зрители, че начело на най-престижната интелектуална организация в света стои начело жена. Сега ще си кажете, тя Гала е начело на панела вече много години. Това не е новина. Но аз говоря за друга такава институция, Харвард. Най-известният университет в света, Харвард, за първи път в своята история има тъмнокож президент и за втори път жена. Той е с почти 400 годишна история и вижте за толкова много време, за първи път тъмнокож и за втори път жена. Тя се казва Клодин Гей и заема поста вече даже месец и нещо е начало на Харвард, но вместо да има така леко начало на тази доста сложна работа, която е започнала, тя вече трябва да бори първата сериозна PR криза. Не знам дали сте запознати, но през годините Харвард е имал проблеми с доста сериозни антисемитски настроения сред своите студенти. И сега след атаката на Хамас над Израел на 7 октомври, в която загинаха поне най-малко 1200 души, 34 студентски организации са се подписали в пропалестинско писмо. И от една страна има гласове тези студенти да бъдат дисциплинарно, как се казва, наказани, изключени, да бъдат изключени. Да. Но самата Клодин казва, че се разграничава от това писмо, но в крайна сметка в същината на Харвард е залегнала свободата на словото, така че тези хора имат право да изразят своето мнение, но ние никак лесно на тази първа чернокожа дама, начело на най-популярният университет в света. То може би не само на нея, защото антисемитските настроения, за съжаление, завладяват цял свят и Западна Европа. Просто стотици хиляди участват в... Но аз съм на мнение, че наистина трябва да се защитава свободата на мнение. Мен страшно много ми харесва, защото изглежда адски приятна, адски усмихната жена, адски отворена, а не някой суров, сух учен, който е на начало на такъв известен университет. Прекрасно, браво. Да, той е най-стария в Съединените щати. Ние имаме представители в България, в властта, възпитаници на същия този университет. Така че имаме специално... На университет или някакви разклонения такива? На университета. Да, на университет. Но аз предлагам да продължим нататък, тъй като, както ви съобщих в началото, е седмица, световна седмица на предприемачеството. И аз сега искам да ви покажа едно момче. Той е момче на 14 години, казва се Хеман Бекел и също е американец и е получил награда за млад учен. Уникално откритие е направил той. Хеман е успял да създаде един сапун, който съдържа такива съставки, които помагат, т.е. те действат профилактично срещу развитието на рак на кожата, по-точно меланом. Знаете, че меланом е страхотен бич и повече от 350 000 човека годишно са диагностицирани с него. Това младо момче, което очевидно е забележителен химик, е успяло да направи този сапун, като той съдържа някакви съставки, които активизират разклонение на нервните клетки, които приемат и изпращат информация към другите клетки. Обаче се оказва, че когато се активизира тези израстъци, те действат като щит срещу развитието на меланома. И нещо, което е още по-забележително, един сапун струва само 50 цента. Тоест, той е достъпен за всякакви хора, включително хора, които са с по-малки възможности и не биха могли да купуват скъпи лекарства или да предприемат много скъпи лечения. Предполага се, че до 5 години този сапун ще бъде разпространен в търговската мрежа, може би не само в Съединените щати. И си представям този Хеман какви открития ще направи в бъдеще. Това е за профилактика, така ли, да активира някакви защитни клетки? За профилактика и за потискане на някакви такива така първоначални проявления на меланома. Ако това наистина работи, това младо момче е за Нобелова награда. Представете си, сапун, който предпазва от рак на кожата. Повечето от спекулациите бяха, че дори да се намери лек за рака или за превенция, то ще бъде толкова космически скъпо, че на хората не могат да го позволят. Така че мен всъщност и това ме изуми, че е много достъпно. Това е гений, защото това момче е успяло да пренесе гениалността си от листа с формулите в практична полза за цялото
цялото човечество, не да си остане вглъбено в новата гениалност на Алис Хартия. Да. Браво. Да, да, това, което Гала може би ще каже и ще ми каже, ето видяли моя скептицизъм, не за момчето, а аз се сещам как някой цинично би могъл да попречи на това нещо, поради, знаете, идеята, че това нещо струва много пари, лечението съответно на това нещо и евентуално може по някакъв начин да се попречи на такива открития, което минава ни през главата, за съжаление, такива неща. Така или иначе, вече е известно това откритие, хората проявяват интерес и аз се надявам никой да не му попречи, защото е известно, че има такъв сапун. Дай Боже. Хубаво да си мием ръцете редовно. Да, не само ръцете. Не само когато има пандемия. Да, не само като има пандемия. До кога викаш си мием ръцете? Като свърши пандемията, може ли вече да... Хубаво е и добрият пример да се показва и най-вече на младеща и такива деца като него и това, което той е направил, трябва да бъдат пример и да може да послужат да вдъхновят и другите и те да влизат по някакъв начин, дали той и някой друг в... учебната система, по някакъв начин да достига до учениците, да се показва такива видеа, а не такива, каквито след малко ще ви покажа, поне според мен, защото има един случай, който е много популярен сега в интернет, как учител по математика в гимназия в Калифорния е пуснал на учениците си, представите, едно видео, естествено, там се показват как хомосексуалисти се целуват на LGBT в обществото за месеца на Прайда. На това видео много отчетливо се чува как учениците не желаят да го гледат, искат да го спрат, нали, не искат да виждат това, което се случва, но знаете ли как ги заплашва учителя, че трябва да гледат, защото ние всички трябва да обичаме и подкрепяме хората, но и те, ако не го гледат, ще имат училище и в събота до края на годината. Боже, и в част така, по математика. Че, това е част по математика, да, но това е било месеца, в който, нали, е месеца на гордостта, на толерантността и от училището излизат със становище, че те искат да приобщат всякакви хора и важното е хората да се обичат. И това искат да възпитат в децата. Аз съм по-склонна, че такива неща, да, важни са, хубаво всички да обръщаме внимание, да сме толерантни, но дали пък по някакъв начин не отклоняват вниманието към нещо по-сериозно, което може да им се вмени на тия деца, точно както каза Криси, предприемачество, управление на финанси, емоционална интелигентност, някои лично за мен неща, които по-ще им свършат работа в живота. Мен ме притесни това, което каза ти, че той по някакъв начин ги е заставил да гледат това нещо. Проблем. Да, и някак си се опитва да прокара толерантност. Което ще доведе до обратния резултат. Абсолютно до обратния резултат. Как създаваш любов на сила? С бич любов не се прави. По-скоро да ги фрустрира и да ги накара да се опълчат още повече срещу това, което им се показва. Иначе разбира се, че трябва да се възпитават децата в толерантност към всичко и всички различни, но... Не, това за начин, за пореден път показва, абсолютно сте прави, че това е проблема. Няма нищо лошо да се говори и то на децата да се говори. Те отрано трябва да проявяват толерантност към различията. Обаче да не бъде... Зависи как ти им показваш разнообразието на света. Как ти създаваш отношение към различните хора. Ето, в случая е малко такова дидактично и те няма да го възприемат. Знаете ли мен какво пък ме притеснява в това видео? Че аз прерових интернета за повече информация от по-достоверни източници за него и нищо не ме убеди, че това не е ново видео, което цели да посее омраза, защото му липсва жестоко количество контекст на това видео. Аз ви гарантирам, че включително всеки от вас мога да го заснемам по такъв начин в 15 секунди, като сложа подходящи субтитри музика, да го пусна на не много внимателният български народ и да съсипя кариерата и моята, и вашата, и така нататък. Живеем в много страшно време. Аз не съм убеден, че това видео е истинско, но съм убеден, че тези видеа са страшни кликбейтери в интернет пространство и сеят омраза. Жоре, не си честно... убеден, че е истинско или че е такава реакцията на децата, каква ми не разбрах, не разбрах това видео. Реално се чува някакъв глас. Това глас дали е на учителя, аз не го видях този учител. Искам да видя от достоверен източник, искам да видя от BBC, искам да видя от Guardian, защото знам за много такива видеа, които не са истински, особено във войната, те са много популярни, които целят това, което се случва. Да мразим и да се мразим. Жоре, трябва да ти дам информацията, защото от Daily Mail и от други източници съм намерила подробност, че е в Калифорния, за кое училище става въпрос. И там вече има история с една
друга компания за бързи напитки, как също са оттегли някакви артикули. Те са много свързани нещата, но и другото е факт, че се чува, че децата не желаят да гледат чува това. Чува се това, че се чува. Има, нещо има се... много записи. Само аз... за последно да се доискажа. И другото е, ако дори е вярно и това нещо се е случило, не е ли по-важно, че в 10 000 училища не се случва, случва се в едно, но така пъхнато пред нас, пред очите ни, просто ефектът е много по-разрушителен. Аз не виждам получителни ефекти. Тук си само, обаче се зародих в... Наистина, аз също се поробих в, тая тема и наистина попаднах на малко стряскащи клипчета. Примерно, в едно училище една дама влезна на хълта буквално в класната стая и попадна на урок, в който се обясняваше как учителка обяснява на децата как нали, те буквално си водиш урока като с гей ученици. Mm-hmm. С знамето тяхното. И учителката каза, аз не желая да бъде към моето дете да се преподава. Да. Имаше и друг, в който пак имаш... Мисля, оттатък обществото не ще се причина. Разбрах, Жоре, какво има значение, какво значение има, ако един случай, ако един пиян шофьор блъсне дете на пешеходна пътека, да не го показваме, защото един ли, да не говорим и заклеймяваме това ли, какво значение има, че шофьорът е абсолютно незащитуем пред обществото, а в случая имам предвид, че има много хора, които просто искат да сяват омраза и да нагнетяват напрежението по тези теми. Това, това е така, ама не е единичен случай. Аз също съм за начин на представяне. Добре, аз...